Здравейте хора, днеска ще ви покажа как се разхождам. Идвам в работната къща в Созопол. Тук има няколко колело с обувки, на което му се въртят педалите. Тук има някакви акули. Нещо за на някакъв телефон за благотворителност. Но си някаква игра. Някаква катерушка, тук са катери. Да, мога да се катеря с камерата. Опа! Дайте да го видим това. Още трябва да не се прибия. И добавих да ви кажа, че ще снимам с стати. Тук има някаква дженга. Как да го върнем? Това е хора. Лабиринт някакъв. Ето. Това ти е втория видеоклип с тебе. Първия беше снимка на въркшопка. Хора, пишете долу в коментарите дали са ходили на обърнатата къща. Някъде изобщо. А това как се види? Това си е наведено. Какво? Това е някакъв ключ. Ох, тук е голяма жега. Това прилича на и това, дето слагаш умрука и пиум. Айде да влизаме вътре. И тук има тук на едно хубаво фонтанче. Това боли ли? И пейка, частна пейка за 2 лева. И някаква лодка. Тя се казва Лелком. Ето. Моля. Ето хора. Вижте го. И така. Вижте гардеробата с главата нагъл. Ето. Не. Усмихнах се. И тук е. И това е с главата надолу. Ето на туалетната там. И туалетната хартия. И шампуаните. Ваната. Такива работи. С стола и водките, бакиите, ето ги. И библиотеката и тая китара, вижте. И леглото, вижте къде. Ще се опитам да пикна. Ето тук. И сега детайте ще ни покаже детската стая. Ето е, кой е това? Е лаптопа. Е лаптопа, който играе на Fortnite. Дайте, ето тук. Дайте, на кой има нагоре. Ето тук раницата за скул, който вече свърши. Ето тук има някакви оръжия, хора. Не мога да ви ги покажа, но ето ги там. После ще слезем надолу. Това ще пак ще ви покажа, когато слезнем. Ето хладилника.
Кой е това? Ето вижте. Стиловника. Тук. Камината, телевизора. Вашата. Хора, прочетете какво пише тук. Ето тук камината. После ще ви покажем там балкона. Тук мократо вижте. Ето някакви дънки стърчат тук. И аз... това не е гонив. Аз имам същото вкъщи. Чапка. Ето хубаво. Тук пише да се усмихваме на камерите, но аз тук не виждам камера. Ето. Някакъв канал там. Не положи гостител. И масата, вижте къде сме. И школата къде е? Да, вижте. Не вашето е сило. Колата. Аудито. Няма да получаем снимка. На другия и по-хубаво се вижда. Чакай. Да. Да видим на другия. На другия със сигурност. Няма да стане. Няма да стане. Не стана, но не се вижда тази хотел. Ето хотела. Аз го виждам по-близко. Колата. Вижте часовника. Хора, познайте какво пише. Тук имате 10 секунди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ето какъв е този? Познахте ли думата? Часовник. Опа. Камината. Джапанките тия. Виж часовника. Опа. Вижте ключката къде е.